Шестият пореден международен фестивал Босилеградско краище пее и танцува започва тази вечер и ще трае до 2 август. 19 часа и 30 минути по улиците на града и в село Райчиловци ще започне дефилето на таз вечерните участници, а тържественото откриване на фестивала е насрочено за 20 часа и 30 минути. Фестивала ще открие кметът на Босилеградска община Владимир Захариев. Всички концерти в рамките на това културно мероприятие ще бъдат изнесени на открита сцена в училищния двор в Босилеград. Тази година очаква се да вземат участие ансамбли от нашата страна Македония, България, Черна гора, Босна и Херцеговина и Турция. Между другото, за разлика от по-рано, тази година ще бъде организирано и надиграване във Връченица и избор за мис и мистър на вечерта. Финансовите средства за провеждане на фестивала, за който надлежните от Центъра за култура очакват, че ще мине в най-добър ред, подсигури община Босилеград. Докато медиите в Македония съобщават за четвърта жертва на листерия, в нашата община тази бактерия не е регистрирана, заяви за програмата ни доктор-епидемиолога Васил Захариев, шеф на службата за контрол и превенция на заразните болести. Той допълва, че особено внимание трябва да обърнем на млечните и месни продукти, плодове и зеленчуци, които растат на почвата. Рисковите групи са възрастните, бременните и хората с слаб имунитет. Като най-опасна последица на заразата с бактерията, която на територията на нашата община не е регистрирана повече от 30 години, прецизира Захариев, е менингит. Иначе листерията е проблемна бактерия, устойчива на повечето антибиотици, развива се като възпаление на белите дробове, а приключва с възпаление на мозъка, т.е. менингит, обяснява доктор Захариев, допълвайки, че за нея няма ваксина. Споразумението за признаване на нарушенията от Закона за безопасност на движението, който трябва да започне да се прилага от 20 август, ще даде възможност нарушенията да бъдат решавани по-бързо, по-ефективно и по законен начин, се казва по време на пресконференцията относно предстоящото прилагане на споразумението. Ще се базираме на факта, че извършителят на нарушението през последната година да не е осъден в областта на пътната безопасност, каза началникът на КАТ Владимир Ребич. Споразумението за признаване на нарушенията е новост в Закона за нарушенията. Споразумението може да бъде сключено до вземане на съдебно решение, казва Ребич. Той препоръча на гражданите да сключат споразумението възможно най-скоро. Така гражданите ще знаят точно колко ще трябва да платят, колко точки ще им бъдат отнети и не трябва да се обръщат към съда и да губят време да плащат съдебните разноски и че длъжностните лица от системата на МВР, които определят нарушението, не трябва да идват в съда, за да дават показания. С това и в съда ще намалее броят на случаите и продължителността на процедурата. Ребич подчерта, че според закона всеки може да подпише споразумението, дори извършителите на най-тежките нарушения. Откупа на боровинки в нашата община започна на 25 юли, съобщава търговците, занимаващи се с откуп след получаване на нужното разрешително от страна на надлежните институции. Що се отнася до цената, с нея се спекулира. По наши неофициални съзнания, в зависимост от качеството, цената ще варира от 120 до 150 динара за килограм. Таз годишния род е по-голям в сравнение с миналата година, когато са откупени почти 500 тона боровинка. Берачите, сред които са и онези, за които брането на боровинки единствения извор на приходи, не са доволни от варирането на цената през годините, когато цената от 300 динара спадна до 100 динара за килограм и, както казват, никой не реагира. В нашата община утре променливо облачно със смяна на сухи дъждовни интервали с възможни гърмотевици. Температурите ще се движат в интервал от 13 до 27 градуса.